искам да виждам хората. Скъпи приятели! Толко съм развълнувана наистина след това, което казахте всички вие и след представянето, което направи Иглика и на нашия екип и на мен самата. Искаше ми се, освен скъпи приятели, да ви кажа граждани на България. И ще го направя, минавайки вече в друга тоналност, защото за това сме се събрали. Тук съм, за да свикам мнозинството на промяната. Днес обявявам кандидатурата си за президент на Република България. От тази зала, преди половин година, тръгнах с няколко граждански организации, за да обиколя страната и да разговарям с хората. Говорих с десетки българи, срещнах се с над 50 различни професионални общности. Намеренията ми бяха в петата година от членство в Европейския съюз да говорим за новите измерения на свободата. За това как се чувстваме сега. Има ли повече справедливост, доверие в институциите, в правилата, които възнаграждават усилията, състрадание към по-нуждаещия се, даващи самочувствие на можещия. Не видях тази свобода. Видях обезверени лица. Усетих хора заминали си от България, независимо, че бяха там, в залите. И в Добрич, и в Шумен, и в Стара Загора, и в Руси, и в Варна, навсякъде. Чух едно и също нещо. Не живеем добре. Не вярваме, че има справедливост в обществото ни. Опитваме се да правим бизнес, но бюрокрацията е по-голяма от нас. Говорим за свобода, но по телефоните говорим тихо. И най-страшното, не намираме причини да поискаме децата ни да останат в България. България не заслужава това. Нашата нация може и аз безрезервно вярвам в това. Какво се случва с нас през последните години? Как стана така, че усещаме България на дъното? Че от сравнението ни с другите европейски страни по образование, технологии, доходи, боли и не се движим напред. Наистина ли не можем? Или просто не искахме? Аз имам своите отговори. Имаме дефицити. Поразителни дефицити на смелост, на реформаторство, на компетентност, на гледане напред, десетилетия напред. Имаме огромен дефицит на самочувствие и свобода. Имаме дефицит на откритост и справедливост. Децата ни бягат в мечтите си. Ние бягаме в гнева си. Всички знаем отговорите, но промяната не се случва. Защо? Защото сме на грешен път. И съм тук, за да го кажа на глас. България се отдалечава от Европа. Тя присъства в Европейския съюз само тялом. Духом се връща в миналото си. Кандидатирам се, защото тези избори ще са повече от борба. Президентски пост. Те ще са референдуми за курса на България, за цялостното ѝ управление. Заявявам открито. Виждам възможност за промяна. И президентската институция е мястото, от което мога да работя за тази промяна. Кандидатирам се за президент на гражданите и за това избирам да го направя с подкрепата на инициативен комитет. Знам, че това е нова формула за България. Готова съм да поема този път. Искам хората да знаят, че имат своя надпартиен кандидат. Не търся партийна подкрепа. Не изразявам интересите на политици и лобита. Не поемам партийни ангажименти. Силата ми е в моята независимост. И днес тя може да дойде само от вас, гражданите. Партиите правят политика. Народът прави държавника. Това, за което винаги сме се борили, за да се справим с обстоятелствата, е държавност и духовност. Това са две неща, които са коствали живота на героите ни, усилията на поколения и гордостта ни, когато не сме ги имали. Държавният глава е обединител на нацията и е лидер, като върви начело, а не като издава нареждания от високо.
Именно защото е пряко избран. Мой опонент в тези избори ще са всяко погасване на човешките права, спрените реформи, липсата на подкрепа за образованието и културата, липсата на работни места и чувството за безнадежност. Ще предложа в близките дни президентска платформа с отворен код и ще търся идеите, мнението и творческата инициатива на хората, за да допишем заедно националните приоритети и да останем с тях. Факт е, че справянето с бедността и безработицата, решителните реформи в здравеопазването и образованието и налагането на закона зависят от изпълнителната власт. Но президентската институция също има своята роля. Уверена съм, че президентът може да изпълни много по-съдържателно правомощията си, да бъде много по-активен, да е съвсем близо до гражданите. Ще кажете, че тези правомощия са ограничени, но истината е, че разбирането за тях е ограничено. Не властта е важна, за да бъдеш чут, а гласът. И когато го нямаш, спират да те слушат. Затова се кандидатирам, защото съм уверена, че многото се прави не с глас, а с глас. С кураж и с упорство. Големите предизвикателства пред България. Обедняването, образованието и културата, демографския срив и здравето на нацията. Връщането ни към реда и правилата и мястото на България в света. Ще бъда президент за икономиката на свободата и честната конкуренция и против монополите и злоупотребата с правата на потребителите. Знам, че президентът не управлява икономиката, но може да има огромно влияние върху спокойствието на обществото и бизнеса. Държавният глава може интелигентно да привлече инвеститори или пък провинциално да ги изгони. Може да преодолее международната изолация на България и мога да я направя отново атрактивна за инвестиции и нови работни места. Ще предизвикам обществени дискусии, за да успеем да подобрим бизнес средата и да подкрепим предприемачите. Заедно с другите институции ще бъда страж за силата на българския лев и за стабилността на финансовата ни система. И ще налагам вето върху всеки закон, който въвежда излишни регулаторни режими, увеличава преките данъци и осигуровките, нарушава правата на потребителите и толерира монополите. Образованието и културата, демографския срив и здравето на нацията, това не е втория по важност приоритет. Напротив, днес това е задачата на задачите. Тук се крие отговор как се чувстваме, как се осмисляме, как планираме следващата си крачка, как налагаме достоинството си в глобалния свят. Образование, култура, медицина, няма икономика без тези три опорни точки. И няма последици от нея, способни да ни изкачат нагоре. Образована и здрава нация. България отново да се гордее със своите красиви умове. Следващото поколение българи да почита и обича български език, но и да говори езиците на модерния свят. Да владее информационните технологии, да има конвертируеми умения и да се чувства част от елита на световната цивилизация. Това мечтая за страната ни. Ще работя за авторитета на българското училище и на българския учител. Ще се боря с принудителната емиграция на българските медици. Здравеопазването не е бизнес или клинични пътеки. Пациентът с неговите права е над всичко, но те могат да бъдат осигурени само от достойно оценени и подкрепени от обществото ни медици. Искам да кажа няколко думи за демографската криза. Това е сериозна заплаха за бъдещето. Нацията ни се топи. Ще бъде президент, който ще настоява всички стратегии и закони да отчитат демографската криза и да дават решения за нея. Искам посланието ми да е ясно. Българите извън пределите на отечеството са много важни за нас. Няма да си позволя да ги призовавам да се върнат. Моята работа е да преборя дефицитите, които ги прогонват от тук. Толерантността и отношението към уязвимите и малцинствата. По това се съди за европейския облик и върховенството на закона на една държава. Няма и не може да има кандидат за президент, който мълчи, когато те се погасват. Още по-пагубно от безразличието към слабия е нетърпимостта към различния. Това не е българския национален характер. Ние сме известни с друго. Забравихме ли, че в Търновската конституция има текст, който гласи: всякой роб, от какъвто пол, вера и народност да бъде, свободен става, щом стъпи на българска територия. Най-великият интерес е този на човешките ни права. В годините на общо падък и криза на ценностите, едно общество е по-склонно да жертва част от свободата си срещу повече сигурност. Казват, свободата не се яде.
но рано или късно насилието изяжда хората, колкото и привидна сигурност да им гарантира междувременно. Защитата на човешките права на всеки български гражданин е върхово задължение за президента и трябва да минава през всяка негова мисъл, дума или действие. Трябва пръв да даде вярната, безкомпромисна, силна реакция, когато етническия мир, човешките права и законово гарантираните свободи бъдат застрашени. За мен това е основа на националната сигурност. И в тяхно име са усилията на цялата държавна система за борба с престъпността и опазване на обществения ред. Ще реагирам винаги, когато правата и свободите се нарушават с закон или с управленско действие. България вече години наред има дефицит на справедливост. Противник съм на захранването му с кадруване и непрозрачни назначения. Не ни ли стига ниското доверие в държавността и институциите? Като президент ще обявя честна и прозрачна процедура за попълване на президентските квоти в регулаторни органи, за качествен подбор на висшите магистрати и на българските дипломати, без зависимости от лобита и агентурно минало. Трябва да гарантираме националната сигурност на страната, да изпълним съюзническите си задължения към НАТО и Европейския съюз, да гарантираме живота и здравето на нашите военнослужащи за граница, да се погрижим за човешкия потенциал на армията. Бъдещето на въоръжените сили трябва да е обект на национално съгласие, а не на възгледите на отделен политик. Президентът трябва да отстоява възможностите за подготовка, обезпечаване и модернизация на въоръжените сили. Съзнавам, че президентът е лицето на България пред света, а не протоколен придатък към герба, знамето и химна. Това са първите президентски избори след влизането на България в Европейския съюз. По време на този мандат ще се подготвяме да председателстваме Съюза. Какви приоритети ще предложим ние? В икономиката, конкурентоспособността, сигурността, науката, региона, света? Каква култура ще покажем? Колко нови преведени автори? Колко изложби? Колко филми? Колко концерти? Така както вече направиха Словения, Чехия и Унгария. Европа не стои на едно място и не ни чака да я настигнем. Намирам за важно, за особено важно, президента да знае достатъчно, да познава политиката на Европейския съюз и да представи достойно България в нея. Влизам в това президентско състезание като кандидат на гражданите. И знам, че битката няма да е лесна. Но съм твърдо решена да я водя с достоинство, защото нацията ни не заслужава повече агресия, омраза, подозрение и разделение. Ще предлагам решение. Не очаквайте от мен лични нападки към другите кандидати. Когато се бориш за лидерство на нацията, трябва да го правиш с чест и уважение към всички. Наистина кандидатирането ми не беше лесно решение. И като всяко лесно, трудно решение, нелесно решение, изискваше време. За мен в обратната точка бяха срещите с хората. Отвъд отчаянието усетих надеждата, усетих енергията на способни и търсещи личности, които искат перспектива и честни правила. Безрезервно вярвам в това. Безрезервно вярвам в тях. Безрезервно вярвам в вас. Браво! Браво! Много пъти на тези срещи чух: нямате право да се отказвате, имате опит, имайте и вяра. Заемете се. Никога повече не искам млада майка да ме пита защо да остана тук. Искам след 5 години тя да има безусловен отговор на този въпрос. Защото има работа, защото има бъдеще за децата и защото има правила. И това е нормално в България. За това се кандидатирам. И искам вашата подкрепа. Заставам пред вас с лицето и мислите си. Кандидатирам се за президент на Република България. Айде, бръднете малко! Ти с фото първо. Моля ти си, дай ти. Още 5 секунди. Клекнайте там. Моля ви се.